Здравейте! 14-ти апартамент, сграда Flora Residence. Просторен тристаен апартамент. Коридор, както виждате. Таблото. Изгражда се подово отопление, като за зимата е предвидено такъв вид отопление. Подово, а за лятото конвектори за охлаждане. Това е първата баня, която виждате. Голяма баня. След което влизаме директно в всекидневната. Изключително просторна всекидневна, удобна за големи семейства. Трапезарна част, кухненска част с прозорци и съответно място за огромен диван, телевизор и така нататък. Излизаме на терасата през вратата, като дограмата, както виждате, най-висок клас, Рейнърс. Излизаме на терасата. Кошер отзад се вижда. Това е Flora Park, известния комплекс. Огромна тераса. Страшно много място за всичко необходимо. Барбекю зона. Възможност за разпределяне на кътове и така нататък. Мол България. Бъдещия линейен парк. Въобще този апартамент си струва гледането, както на клипа съм убеден, така и на живо. Влизаме в спалня 1. Голяма, просторна, място за гардероб, за бюра и така нататък. Сега ще влезем в спалня 2. Също огромна, просторна, светла. Виждате прозорците. И към тази спалня номер 2 имаме една баня, която е с размерите на стая. Съвсем спокойно мога да го кажа. Можете да видите, да се уверите. Това е апартамент, който все още е в продажба. Един от последните останали в сградата. Ако желаете повече информация, може да се свържете с мен, да дойдете да го видите на място и всякакви други подробности. Това е от мен. Хубав ден и до скоро!